в някои наши вестници беше поместено съобщение, че в Македония ще се издига 35 метров паметник на Александър Македонски и че македонското правителство е поискало от турското правителство да им предаде от музей в Истанбул саркофага на Александър Македонски. Хората ме питат каква е тази нова вълна на тъй наречения античен македонски патриотизъм. Да, трябва да направя едно уточнение. До преди няколко години скопските ни събратия смятаха, че тяхната история започва някъде от 7 век, когато са дошли някакви особени македонски племена в Македония, славянски племена, но малко по-особени, различаващи се от българските и сръбските, и формирали своя държава, която много бързо паднала, била окупирана от българите, но в 971 година македонският цар Самуил се вдигнал на въстание, освободил се от българско робство и така започнала историята на македонския народ и македонската държава. Но нещо се случи в Скопие през последните 5-6 години. Нещо не им хареса тази теория. Може би защото в днешното информационно общество трудно може да се скрие, че във всички източници, независимо такъв произход, византийски, български, сръбски, арабски, латински, Самуил е наречен български цар, държавата му е наречена българска, народа му е наречен български. Ето защо в Скопие решиха Македонската академия на науките създаде необходимата теория. Те я наричат теория на античния македонизъм. Директно вече се обявиха за наследници на древната антична македонска държава и култура, а Александър Македонски и баща му Филип Македонски станаха, така да се каже, родоначалници на македонската нация. Да, ще вдигат такъв паметник, 35 метров. Наистина се поискали от турското правителство саркофага, който се смята, че е на Александър Македонски. Турското правителство, разбира се, им е отказало много дипломатично, но това е много интересно във връзка с темата на предаването. Предлога, под който им са отказали, да ни ги обидят, да ни им кажат директно в лицето, че са идиоти. Казали са, че турските закони не позволяват паметници на културата с огромна национална стойност да бъдат изнасени от музеите. Така е в много страни на света. От личен професионален опит знам, че Лувъра също не позволява експонати от Лувъра да напускат музея. С едно много рядко изключение направиха преди години за Япония, изнесаха в Джокондата. Ватиканските музеи също не позволяват това. Предполагам, че и много други музеи по света. Вие сте проучвали и Македония, това е малко известно на българската публика. Имате даже няколко книги, 2-3 книги, свързани с български паметници в Македония. Открили ли сте там македонски паметници? Защото ако сте открили, ще получите 1 милион евро. Аз толкова давам за един единствен документ, в който да се... Сега ще взема доларите, сега ще го обсъдя. Евро. Сега, разбира се, че съм се занимавал с този въпрос. Това е моята голяма дисертация, в крайна сметка. 2 книги, обаче, за съжаление, те изгледаха в ония ужасни години, в средата на 90-те години, когато полиграфията... И аз си ги издах по 500 брой. Да, но за сега, в момента, университетско издателство, Софийското университетско издателство ще преиздаде тези книги в един нормален вид вече и надявам се те вече да имат много по-голям успех, защото в тях са включени страшно много паметници, които аз открих през 90-те години при моите десетки експедиции в Вардарска Македония. Разбира се, че няма македонски паметници, въпросът е причина, че Македония не се е намирала там, както всички не знаем като историци. Няма да се уморя да го повтарям това нещо. Средновековната и антична Македония се намира в днешното Беломорие, между Одрин, наобщо казано, и между Солун. Това е всъщност мястото на Македония. При средновековието на някой, ако му кажеш, че това е Македония, той няма да знае това. Това е модерно понятие. Наистина намерих в един графит с Македония. Това беше много интересно, беше залегнал в техните христомати, как се споменава. Говорим за графит от 14 век от църквата при Горни Козак, Свети Георгия. Какво се оказва обаче? Оказва се, че някой си братан отишъл там с жена си Македония. Има такова име и до днеска, между другото. Македония съществува като име.
скопските историчари го тълкуваха превратно, че това било първото споменаване на името на страната като Македония. Първото е много неприятно, чак в 14 век, дори и да беше вярно. Дори и да беше вярно. Име на жена. Пак много късно. Добър ден, професор Димитров. Добър ден. Имам такъв въпрос. При едно мое посещение в Дойран ме попитаха местни хора, знам ли нещо и въобще известно ли е в България, че в района на Дойран по време на Първата световна война е съществувала военно-полева болница под земята. При изтеглянето на българските войски, тежко ранените български войници били убити от наши хора, от нашите абсолютно е невярно. Власти. Извинявайте, че ви прекъсвам, абсолютно невярно. Че... Болницата е била взривена и евакуирани са само леко ранени. Не е вярно. Отстъпили сме в пълен ред, генерал Вазов не би допуснал такова нещо. Аз съм чел дневници, не само негови, английски и така нататък. Това е злостна скопска пропаганда, която цели да представи българите като диваци и варвари. Цялата 9-та дивизия се е изтеглила в пълен ред, тя не взима участие даже във въстанието и марширува по улиците на Плевен след няколко дена с 558 английски пленници, взети при последния щурм. Действително всичко сме взривили. Имали сме достатъчно време, тъй като англичаните са много жестоко бити там, извинявайте, че се ядосах, но пореден пример на злостна антибългарска пропаганда. Българите като диваци и варвари, избиващи своите ранени. Не една, 9 болници имало. 9 военно-полеви болници имало на различни места. Всички те са изнесени, всичко, което може да се изнесе, а останалото е изревено. 3 дни англичаните не смеят да влязат в опразнените ни окопи, болници, складове и така нататък. Защото не знаят какво всъщност правим. Те не могат да повярват, че се оттегляме, след като тук-що сме спечелили блестяща победа. Но заповедта си е заповед, генерал Вазов е изпълни.